Приличам на мистер Бърнс от Симпсънс, когато се смее и го избягвам. Аз съм. Личи си, че съм много суетен човек. Този дъртия дето беше дъртия в един замък. С, с старческите петна и дете има добър мани. И, и, го. И... Имаш малко, имаш малко. Да. Въпреки, че не, по-скоро ако Бърнс. И е, той е изсъхнала версия на мен. Не, ако просто той имаше дете с Холмър Симпсън, това щеше да си ти. Уау, да. А, а между другото и като отношение към живота, това ще ях да съм аз. <laughs> Просто на дивана. Аз понякога съм мистер Бърнс, понякога съм такъв крайен хуманист като хомър. Ти си. <кът> Доктор Джекил и господин Хайтер, твоята работа общо. И още 37 пола самоличности вътре. Винаги ли си бил такъв? Мисля, че да. Разбира се, има някаква еволюция и. и, и... Тестване на социални норми, докъде мога да си позволя да съм несериозен, което като си малък и ученик е трудно. И, и винаги съм имал и приятели, т.е. не съм бил странния човек, който не, не го избягват, но, но винаги съм бил такъв. И си спомням един съученик в гимназията ми каза, добре, ти смяташ, че винаги мога да сме такива някакви лиглювци и да правим някакви готини странни неща, дето сигурно няма да се превърна в истинска професия. Т.е. има при истинска професия. Аз му казах тогава, да. И ето, аз нямам истинска професия. Но той си я е намери. Но той си я е намери, да. Аз, не, аз винаги пусни, пусни е, идиота и ако той истински е, ще стане истинска професия, ще си я е намери и ще избяга от теб. Добре, това твоето учи ли се? Не мисля. Но то не, не, не е и цел. Не, не, така се е случило. Не е нещо. Не, не, ако, ако иска да каже, искам да стана като теб, ще му кажа, нямам идея как. То е нещо, което отвътре ти идва, от някъде чувстваш, че не съответстваш в света и си търсиш някакво място и си го правиш малко по-приятно, докато си го търсиш това място, за да не, и за да не ти е самотно, за да не ти е отчаяно. И, и според мен, ако подхождаш така, винаги си намираш някакво място. Не, не се чувствам някакъв аутсайдер или, или обскурен елемент. Имам си някакво странно си място. Моя си. Обскурен елемент, ще ме побъркаш направо, експлодирам вече. Добре, да кажем, примерно, в стендъпа, там има някакви конкретни правила, които е добре от време на време да спазваш. Ти нямаш ли някакви правила в поведението Правил си. съм стендап. Сериозно? Да. И, и, не и бил? понеже не мога да... да заради стендап се ожених, защото там се запознах с жена си. А, няколко, 4 или пет пъти. Около по 15 минути издържам. Не е много, но приемливо, защото не мога да помня. И ако, ако съм си написал някакви смешки две страници, мога да запомня около една трета от тях. И като изляза пред публика и искам да съм много бърз в говора си и съответно свършвам бързо. Така че затова не, не ми харесва да съм пред публика, но обикновено се опитвам да, да, да излизам от зоната си на комфорт веднъж на 12 години. Аз съм като цикадите, които излизат от земята за да се разпудят и да умрат. И, и така излизам от зоните си на комфорт. Тогава излязох и не ми хареса. Но... Може би беше до някъде смешно. Тук, а... Чакай сега. Тук си абсолютно искрен с това, което казваш, че си по принцип интуроверт и не ти беше хубаво когато да, излизаше на сцена. Да. да. А... Даже нямам и толкова, как се казва, сценична треска. Просто не ми, не ми, неловко ми е, не, не, странно ми е. Не бих казал, че ми е много трудно и според мен, ако положа усилия, бих се справил, но не ми харесва. И като цяло съм си казал, и като нещо не ми харесва, не искам да го правя много. Това е извънредно. Не, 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 не значи, че няма да направя нещо някой път да ме убиеш с чмата, но като цяло страня. Изумително е, защото за първи път виждам човек, който да казва, че не му харесва на сцена, а в същото време дори не е притеснен. Малко има, ми го обясни. Има, винаги притеснението е преди това и то не е толкова, че съм на сцена, а че трябва да правя нещо, което знам, че не ми е комфортно. Докато го правя, вече започва облегчението. След това човек мога да, да се срине като чувал с картоф и няма значение. Но, но нямам удоволствието, освен, че е минало. Дори да съм се представил добре, водил съм някакви лекции, някакви такива сценични представения, не, не, е, не е моето. Добре, но в същото време обаче с камерите, микрофоните нямаш никакъв проблем. Интересен, интересно е, че в началото имах и когато се появих в радиореакция в Факултета по журналистика на Софийския университет, и бях изключително изключително недобре говорещ пред микрофон, ум, ума пре, изпреварва говора. Нищо не ми се разбира. Чувствам се, като направя и два лапсуса, се чувствам е, страшно нелепо. И тогава си измислих за две предавания глас, с който да говоря абсолютно сериозни неща. Братя и сестри, сигурно е изключително неприятно да спирам по средата на епизода и да ви напомням да се абонирате за мен и да е, ви възпрепятствам от консумацията на сарказмат, сатирата и иронията на госта ми. Самуил Петканов е Бог в тези неща, но въпреки това ми се налага просто да ви напомня, че огромен процент от хората, които ме гледат, все още не са се абонирали. За мен това ще значи много, ако го направите приятели, направете го, цъкнете една камбанка. Това ще гарантира покачването на качеството и количеството на видеята, които качвам. Благодаря. Но тогава, понеже в нейно още не, не бях излязъл като аз да съм аз. А, аз там се пише Желю, малък псевдоним. Здравейте, аз съм желе от неновините. И така говорих с хората, за да бъде гладко и ясно. Т... Нямам идея защо. Всичко, всичко е чудесно в живота ми. Това ти беше гласа за лекции. Това беше гласа ми, хора... като съм... Е, там нямаше още камери в, за стрим, но с колегите в университета им казах, така ще ми и те казаха супер, защото той е смешно звучи. Но, но така можех да имам гладка мисъл пред микрофон. По-късно с времето мисля, че се изпедепцах и не е чак такъв проблем. Напомняш ми супер много на един човек. Въпрос е дали ще се сетиш, ако леко ти намекна кое. Също прави страхотна сатира, също е популярен като теб. Дори визуално имате някои сходства. По цвят на очи, по уредяла коса, по симпатичност, въпреки всичко и на пук. Упи Голдбърг. Точно. Не бе, абсолютно същите симптоматики имаш като китодар. Едно към едно. Понеже съм си Познаваме говорил... Го... Познаваме с него, да. Да, да. Той не пие. А, не пие. Да. Да. И е силно вярващ. А ти да, си атеист. Да, това ти е другата разлика, която сме установили с него. Но мисля, че като цяло, да, има някакви изкоства. Плюс, че той е много артистичен. Той умее да запомни един текст, да го развие в една история, докато аз не мога да говоря за едно нещо повече от 3 секунди, като златна рибка. Здравейте, добър ден, защо Изключваш съм тук? и си до да, там. Да. Но пък имате същото усещане за некомфорт, когато сте на сцена. И в същото време пък нямате проблеми с камера и микрофони. Не знам, не съм сигурен дали, дали това не е въпрос на, на... Абе мога да... Той пък е бил на сцена, т.е. би трябвало да го е тествал повече от мен. Не, не съм сигурен... А... А мене ме бъква, дори сега от лампи и такива неща, се чувствам дезориентиран като, като нощната Ще ги спрем, на тъмно ще карам. Просто лъщи, и блести на, на, хората, които гледат. Дано да са си отворили друг тап и да цъкат нещо, докато слушаш, защото няма какво толкова повече да видят, ако, не, ако и две минути. Ако, ако, някой от нас се съблече, ще го кажем, за да цъкнат другия тап. Това има е лойка, човек. Не, абсолютно зверски прав си. Защо въобще е нужно да има видео подкасти? Е, не, да се покаже нещо. Въпросът е да видиш как изглеждат хората, които говорят от време на време, но със сигурност запълнете си времето и с нещо полезно. О. Нали, поснете си го, слушайте, работете, надграждайте се, поснете си някакъв учебник, нещо такова. Не, не, безумно е да слушате един разговор и да седите така пред екрана. Абе, зависи. Зависи от нивото на комуникация на, и на Уменията на зрителя също така. Нека да има напрежение в тях. Не? Защо трябва да са се излегнали голи по, по чорапи по диваните си, а ние тук да се потим. Какви подкасти консумиращи? ти? Е, един от малкото, които мога да изслушам без да се усети, че съм се отплеснал в нещо друго. Това не е моя. Не, а, не е на български е стар Толк на Нил Деграс Тайсън. Там се обсъждат такива нърди неща за, за наука, много сладкодумно и, и смешно едновременно. Нещо много по-високо като ниво на ти си знаеш, понеже в ти си знаеш си виждал нивото на гостите. Препратка правя. Това е всъщност е, шоуто Подарик на Самуил Петканов и още двама-трима юнаци, когато и аз съм гостувал вече с е, Румени Драго и, и Панички Боб дрънкът и да. с, е, разказваме си забавни, интересни истории и факти от живота ни и от световния живот. Но, но там е наистина свързано с науката, обяснение и някакви неща, които ти пръскат ума като квазари и, и, и черни дубки и бели дубки и се оказа, че има всякакви неща и там ми е интересно да го слушам, но като цяло трудно мога да, да, да се концентрирам върху подкасти и затова ги избягвам. И затова ги слушаш на две. И затова просто участвам в тях, избягвам ги, слушам ги на, на две, за да разбера за какво става. Не така, като... Писател съм, не съм читател, по-скоро съм бъбривец, а не слушател. Сигурно е така. Може би трябва да направят и подкасти, които просто да излизат в а, написан формат. Да, най-добре е. Да може да си отвориш и да си го прочетеш. Да. За да, да не те занимава. Много. <laughs> Абсолютно няма Нямам. а може да е подкаст, който е книга, но няма букви. А е като тези... Едно време имаше сега, не знам, каталози с козметика, които помирисваш страниците. И да ти мирише на сюжета. Или има, има престрелка. Или... Или да ти мирише на госта. Или да ти мирише на госта, ют. да, мирише ти аро, с формат. С... даваш ми 15 салфетки, потърквам си подмислите ги пращаш на хората и така те помирисват подкаста. Да, да използваме другите ситива, които не са ни. Очите и ушите са ни пренатоварени от информация. Но са не толкова. В България не, не консумираш подкасти. Нищо не консумира в България. <laughs> Аз, дори Млечи за една водопти, чаша не. вода, излизам от страната. За да остана за другите. Бедна страна.